Защо винаги трябва да е по трудния начин? Не може ли всичко да се случва лесно? Но без трудности щях ли да виждам красивото? Понякога се случва нещо извънредно. Нещо, което те кара да си задаваш въпроса «Защо точно на мен?». Предизвикателствата по пътя ни показват кои сме всъщност. Трудните моменти ни правят по-добри, по-силни и могат да разкрият нещо дълбоко скрито в нас. Наши таланти и черти от характера, до които иначе не бихме достигнали. Като дете силно мечтаех един ден да имам своя малка работилничка. Поглеждайки назад във времето, разбирам, че пътят към мечтите е магията на живота. Спомням си още как поставихме основите заедно с баща ми. Това бяха най-ценните мигове, които прекарахме заедно. Като във филмите, аз бях малкото дете, което неотлъчно помага на баща си. А сега настъпи времето за втората част на филма, в която обаче аз съм бащата, който дава опора на своето семейство. 2 години след пожара, който ни сполетя като гръм от ясно небе, благодарение на много наши приятели и партньори, успяхме да възстановим всичко. Дом за семейството ни и мечтаната работилница. Сега Попо от Арт е професионално оборудвана работилница, в която сбъдвам мечтата си да изработвам всевъзможни неща от подбрана дървесина. Но работилницата не е само моя, а и на всички партньори, които ми подадоха ръка. Всички вие, приятели, ми показахте, че доброто съществува и без вас нищо не би било същото. Във време на изпитания, най-ценното, което имаме, е вярата, семейството и приятелите.